Уважаеми зрители на телевизия Алфа, преминаваме към следващата тема. Тя е изключително важна за нас, за нашите данъци и за това къде и как държавата харчи парите ни. И конкретно кой и най-вече и за какво. 2,9 милиарда лева искат американските ни партньори за 8-те изтребителя F-16. Това стана ясно след одобрение на сделка от страна на Конгресът на Съединените американски щати. Проектът на договора се очаква до 2 седмици. Вицепремиерът Красимир Каракачанов заяви, че предложената цена е таванът и ще преговаря за сумата от 1 милиард и 900 милиона лева. Предложението на американците надхвърли очакваната от България сума с 1 милиард лева. Първоначално българският парламент определи цената да не надхвърля 1,8 милиарда лева. По-късно депутатите от ГЕРБ, ДПС и ВМРО приеха допълнително решение за по-висока цена. Против гласуваха Атака, НФСБ, Воля и БСП. Волен Сидеров дори настоя да се обърнем за нови самолети към Русия. Да възложим на българското правителство да преговаря с всички държави, които имат някакво предложение към нас. В тях включваме и нашите европейски партньори. Чухме тук аргументи, че някой от тях може да остане засегнат. Не, ние не искаме никой да остане засегнат. Искаме да преговаряме с всички, освен с САЩ. Швеция. Ама, извинявайте, Швеция не беше ли извън НАТО? Мисля, че не е член на НАТО. Значи, няма значение, преговаряме, тя е европейска държава. Италия, да, казахте още какво. Португалия, всяка държава, която има оферти към нас, да преговаряме. И също така, внасям и предложение да преговаряме с Руската федерация. Тъй като това е държава извън НАТО, има чудесна техника и може да предложи оферти, които да са добри. Вицепремиерът Красимир Каракачанов увери още през януари тази година, че отклонението от цената няма да е драстично и през февруари започна преговори с американската компания-производител. От компанията-производител на самолети уточниха, че цената, която България трябва да плати за 8 самолета, ще бъде много подобна на цената, която са платили Словакия и Бахрейн. В края на 2018 година Словакия купи от Съединените щати 14 изтребителя F-16 на цена от 1,8 милиарда долара, въпреки първоначално поисканите от американска страна 2,9 милиарда долара. Бахрейн получи договор за 19 изтребителя F-16 за сумата от 2,8 милиарда долара. Предложената сега от Конгреса на САЩ цена за България от 2,9 милиарда лева надхвърля всички очаквания. Българските данъкоплатци трябва да платят много повече за същия тип самолет и от Словакия, и от Бахрейн. Според водените до сега преговори, ако има сделка, парите на българите ще минат през американска банка, а самолетите ще пристигнат след 3-4 години. Уважаеми зрители на телевизия Алфа, преминаваме и конкретно по темата за сделката на F-16. Както видяхте от материала на моя колега Бояна Спарухов, всъщност има проблеми с цената относно F-16. Бяха изброени държавите, в които в момента закупуват въоръжение и по-конкретно закупуват изтребители. Нека да покажем тази снимка. Тя е... Ето, това е вестник Труд, ако не се лъжа. Сделка с изтребители F-16, блок 70 и съответно F-35. Виждате цифрите, които са. България F-16, блок 70, брой 8 се очаква да купим. Цената, която виждате, е в крайната колонка. Говорим за 2,9 милиарда лева, което в долари съответно се равнява на почти 1,9, между другото. Бахрейн 16 за 1,2 милиарда долара. Словакия F-16, същия блок 70, 14. Малко по-малка е сумата, която се опитва да се договорят. В момента се водят преговори, но пък става въпрос за 6 изтребителя повече. Гърция ще закупуват F-35, драги зрители. Цената с 10. Също се водят преговори, доколкото съм запознат в момента. Правилна е статистиката, на която вестник Труд изкарват. F-16, блок 50, по-стара модел, 85 изтребителя. С по-други неща. И не на последно място Полша, F-35. Там цената, която се преговаря в момента, почти 3 милиарда долара. Но говорим за 32 изтребителя при Полша и то F-35. Така, както написа един военен експерт, парзалят ни американците, драги зрители, парзалят ни, а ние се връзваме. Кой обаче точно се връзва и какво се случва около тази сделка, драги зрители? За сериозен коментар съм поканил студиото на Добро утро, българи, полковник Николай Цанов, той е заместник-председател на Асоциацията на разузнавачите от запаса. Добро утро!
полковник Цанов. Добро утро. Какъв е проблема? Защо? Защо толкова? Нека да започнем първо с парите. Много скъпо. Много скъпо. Цената е огромна. Получаваме нещо малко. Това е простия коментар, който може да се направи. Елементарният коментар. Но какъв е задълбочения коментар? Наистина и от това, което се публикува в медиите, както вие представихте тази публикация, за сега нещата точно като цифрово изражение така са, но тъй като това са специални военни изделия, преговорите естествено имат конфиденциална страна, както всеки търговски договор, и поради тази причина, вероятно, военният министър, нашият, обяви, че това всъщност е само рамка, за даваща възможност за преговори. Надяваме се, че наистина е така и ще успеят по време на тези преговори, които, както обявиха, ще започнат след представяне на офертата, тъй като това не е оферта. Това е рамката на Конгреса на САЩ, която е дадена 1,630 млрд. Как ли се струва тази рамка на вас? Много висока. Много висока, тъй като в тази рамка, поне това, което се публикува в медиите, са указани всъщност много малко неща, касаещи този изтребител F-16. Какво си има предвид? Вие знаете и да, вече и вашите зрители знаят. Само изтребителят, всъщност това е практически, вие не купувате нищо, ако купите само изтребител, без изцялата логистика и поддръжка за този самолет. А пък това не е включено фактически в тази цена. В тази цена е включено някакво минимално въоръжение. Ракети въздух-въздух. Имаме ракети въздух-земя също. И въздух-земя. Но даже те са толкова малко бройки, че не си заслужава да говорим 40 бройки. Тук искам, извинявам се, че ви прекъсвам, искам да спомена коментара на Венцислав Лаков. Той е бивш народен представител от политическа партия Атака. Военен журналист, занимавал се дълго време с тази тема. Той е кратък коментар и във връзка с ракетите. Той пише следното в страницата си във Фейсбук. Питам се къде тези 8 самолета ще атакуват наземни цели и защо имат такъв наземен боекомплект при цена на една бомба, която отговаря според данните на Конгреса, CBU-39 от 40 000 долара. А една доста стара ракета Maverick IGM-65 е с цена 180 000 долара по стари данни. Венцислав Лаков пише следното. Нека има авиация за Air Policing, но защо на такава цена? И тук, разбира се, ние всъщност на война ли отиваме? Не знам. Вашия коментар? Вижте, това е въпрос наистина, който трудно да се отговори, но може да се анализира от. Да. И всеки има право да го прави. И ние от нашата асоциация също разговаряме по тези въпроси, анализираме ги. Ако беше наистина идеята единствено за Air Policing, т.е. охрана на въздушното пространство на нашата страна, тогава се задаваше и въпросът защо се избира този самолет F-16, който наистина има богат военен опит, като основното му предимство, да кажем, пред шведският Грипен, е това неговата далекобойност. Той има два пъти по-дълъг далечина на полета, над 1700 км. Вие знаете и всеки българин знае, че нашата граница не е 1700 км, нито по диагонала, нито по както и да се мери, не е. Тоест, това е един самолет с друга цел. Той не е само Air Policing, той наистина е много целеви изтребител. И като много целеви изтребител може да се използва и да атакуваме
някого. Аз не знам също кого ще атакуваме. Нямам никакви идеи и не мога и да си представя. А с 8 изтребителя въобще можем ли да атакуваме който и да е? Вижте, за съжаление, такъв въпрос, като се зададе, дори за нашата отбрана, охрана на въздушното пространство, тези 8 изтребителя пак не са достатъчни, определено. Като се погледне съседните страни. И за това по-скоро би следвало да се разглежда, че това решение е взето за този тип многоцелеви изтребител. Наистина си богат военен опит и разпространен в доста страни от НАТО. Цел за бъдеще, както се говори, да се купят още самолети, но какво ще се, за какво ще се използва този самолет, би следвало да се обясни малко по-подробно на цялата българска общественост. Именно да кажем защо беше се отказана офертата за Грипен, който наистина, както казахме, единствената, може би, основна разлика, бих казал, е, че далечината на полета е по-малка. Да. Голямата далечина на полет, 1700, на теория, само на теория казвам, би могло да се помисли, че е възможно от България този самолет да достигне някъде в Близкия изток, да кажем, държави от Близкия изток, но аз не бих желал да мисля в тази насока. Тоест да участва в военни действия, да кажем, в страни от Близкия изток. Това е немислимо за състоянието на нашата страна и целите въобще на нашите военновъздушни сили, които са за охрана на нашето въздушно пространство. Възможно ли е да разглеждаме хипотеза, при която Министерството на отбраната и конкретно министър Красимир Каракачанов е бил подложен под външен политически натиск относно сделката F-16. Възможно е да говорим за такъв натиск от страна на Съединените американски щати. Възможно е да се коментира темата за корупция. Как ще коментирате този аспект на въпроса? Всички си спомняме, че преди да се излезе с решението за изборът на F-16, бе създадена комисия, която доста време се занимаваше с разглеждане на получените оферти и технико-тактически данни на отделните предложения за изтребител. Тогава дори призова министър Каракачанов за радиомълчание да не се коментират единият или друг тип изтребители. И това тогава, наистина, според мен, беше спазено това нещо. Нямаше особени коментари, но сега би трябвало да се направят вече тези коментари и да се представи защо беше предпочетен този изтребител, след като преди да се сформира даже тази комисия, ние си спомняме, че дори в една телевизия беше представено в едно популярно предаване, а след това и в някои медии, мнението на летците от българската военна авиация. Аз си записах имената им, не ги познавам. Озе майор Станислав Пешев и озе полковник Лозанов. И какво споменаха те тогава? Какво мнение изразиха? Според мнението на военните летци, като Станислав Пешев се обяви, че всъщност е летял и на Грипен, и на F-16, че според тях Грипен е по-подходящ за функцията Air Policing, т.е. охрана на въздушното пространство за нашата малка страна, тъй като, примерно, Грипен има възможността да каца дори на шосе, не е необходими специални писти, докато F-16, поне за момента, в състоянието на нашите военни летища, единствено граф Игнатиев. Другите не позволяват оттам самолета да излита или да каца F-16. И други параметри,
които... Да. Тоест за придобиването на F-16, бог се нанесе, българската държава ще трябва да изгради подходящата инфраструктура за него, за да може да осигури. Тоест ние ще имаме отново покачване на цената преди и това. В тази военна комисия, както всъщност тя не е военна комисия, не помня как беше заглавена, комисията за избор. Комисията за избор на боен изтребител. На боен изтребител. Да. Тази комисия, вземайки това решение, вероятно отчела тези фактори, се предполага, но сега е време да се пояснят. Тъй като другия фрапиращ пример, който се получи и беше даден, е всеки вече горе-долу е наясно, че закупуването на един самолет, боен самолет, не е краят на процедурата. Той след това следва обучение на състава и много други неща. И в крайна сметка трябва този самолет да лети. Какво означава да лети? Боен налет, да кажем, часове във въздуха. Колко, каква е цената за един час полет на F-16 и на Грипен? За мен беше много учудващо, но така го пише в медиите. F-16 е $7,600 на час. $7,600, да. Грипен е $4,700. Огромна разлика на час. 30%, 30 няколко. Процента при бърза сметка. Може би. Може да, би. Разлика. В полза на Грипен. Голяма в полза разлика. На Грипен при цената. Така че всички тези фактори, вероятно, комисията ги е разгледала, оценила и сега е момента вече не само да се разглежда бъдещата оферта, тя още не е пристигнала на F-16, но съдат пояснение на обществеността, защо е предпочетен този много качествен самолет F-16, безспорно, доказан със своята дейност военни операции в света и на въоръжение на голяма част от страните от НАТО, но не във всички все пак. Както примерно вече анализаторите би следвало да търсят отговор на въпроса защо страни, които са централно-европейски и до по-добро икономическо състояние от България избраха F-16, т.е. Грипен. Да, не F-16. Аз съм си задавал въпроса примерно за Чехословакия. Чехословакия, това беше за страната до 1990 година. След това тя стана Чехия и Словакия. Чехия избра Грипен, Словакия F-16. А това беше една страна. Защо едната избра? И тъй като съм, и вероятно и много от нашите зрители, вашите зрители са пътували, са били и в Чехия, в Словакия, струва ми се, че икономическото положение на Чехия е малко по-добро, отколкото на Словакия. Не знам. Полковник Цанов, правим впечатление, вие коментирате сделката за F-16 чисто експертно от всички данни и публикации, които са ни известни на нас, нали? Широката публика. Добре, де, можем ли да разгледаме въпроса чисто геополитически, преди това, че говорим за наши партньори в рамките на НАТО, наши партньори в рамките на редица икономически и геополитически съюзи. Съединените американски щати са точно такива. Те дори имат 4 бази тук, които ние сме предоставили чисто безвъзмездно. Те не плащат за тях. Не можеш ли някакъв друг тип сделка да се говори? Говориме за 3 милиарда. 3 милиарда е сумата, която сега се тиражира в медното пространство. Това са много пари за българския бюджет, за българските накупаци. Ако излезем от експертния разговор, потърсим геополитическия коментар, коментара на това, което ставаме свидетели в момента. Тогава бих могло да се разглежда действително и в по-далечен план целите, примерно на придобиване на F-16 от българските военновъздушни сили. Би могло, тъй като освен на това, което потвърлих, че е възможно F-16 да стигне и до страни от Близки изток, F-16 е възможно да пресече и Черно море. Докато Грипен не може. Другата страна, Черно море, вие знаете. Да, да.
Стигаме вече към конфликтната стигаме зона. Стигаме до, примерно до Крим. Страни, може Стом. Крим, а може след Крим, може Грузия, може руското крайбрежие на Черно море, да. Не знам. Може, възможно. Да, повод за размисъл, повод за размисъл на нашите зрители в момента, вашите думи. Възможно. Докато Грипен не стига Грипен, до тези територии, F-16 стига. Щеше да охранява нашето въздушно пространство, да. Според мнението на експерти лечи, военни лечи, да. Съвсем успешно. Да. Наистина, така че повод това за... са разсъждения, но би следвало тези комисии, които са взели решението, да излезат пред обществеността и да аргументират своето решение. Разбирам. Добре, когато говорим за отбрана, когато говорим за авиация, всъщност безспорно е, че българската армия трябва да има боеспособна авиация. Тук мисля, че нямаме второ мнение. Но когато се готвим да похарчим 3 милиарда лева, нови самолети ли беше най-правилната теза? Редица експерти в областта казват, добре, защо не закупихме ракетни обстановки, защо не закупихме ПВО, например, и така нататък. Как гледате въобще по-общо на картинката за превъоръжаването на българската армия? Това е действително съвсем логичен въпрос. И тъй като по едната случайност на съвсем младите си години съм служил в военновъздушните сили, по-точно в радиотехнически войски. И имам някаква представа за организацията. Сега ще говоря само от начало за охрана на въздушното пространство, тъй като вие казахте, безспорно е, че българската авиация, военна авиация е необходим нов изтребител и това е, се потвърждава и от експерти, специалисти и така нататък. Трябва да се модернизира. Но ако само гледаме отбраната на нашата територия, тя се организира след като сме вече в НАТО, действително в така наречения план за противовъздушна отбрана, интегрирана противовъздушна отбрана на НАТО, което включва и обмен на данни, примерно ние осъществяваме такъв с Румъния и Гърция, осъществява се. И при тази система има много важен елемент, освен изтребителите на противовъздушната отбрана, са именно радиотехнически войски, които извършват непрекъснато 24-часово наблюдение и контрол на българското суверенно въздушно пространство. Какво се случва? През българското въздушно пространство, както знаете, има непрекъснато гражданска авиация лети, транспортни самолети летят. Те си летят по своите коридори, но това се наблюдава. Ако случайно, по някаква причина, се появи цел, да я наречеме, неизвестна цел, летяща и нарушаваща нашето въздушно пространство, тогава се задейства системата на ПВО, което освен военната авиация, включва и зенитно-ракетни войски. Зенитно-ракетни войски България все още, слава Богу, разполага с известна част. Така да се казва. Известна част. Да. Може би не са толкова, колкото са били на времето. Да, са доста по-посъкратени предвид по-съкратени. Началото на демокрацията. И доколкото се пише известно, това са пак основно руски военни системи. И не се поставя толкова въпроса. Даже сега днес сме 6 юни. На 12 юни ще имаме общи стрелби от полигона Шабла на зенитно-ракетни войски и общи стрелби с зенитно-ракетни войски на Сърбия. Заедно ще стреляме с комплекса стрела. Там се провеждат ученията и така нататък. Имаме ние имаме и те бяха показани са на 6 мая, който е гледал по телевизията или на живо парада в София на Гергьовден. Бяха показани три, доколкото си спомням. C-200, C-300, S-300 и още една беше, както и да е, показани такива системи. Така че е възможно и не сте поставя въпросът за незабавното им
така да се каже, закупуване на други американски или английски или пък немски подобни системи, италиански, Евросем. А защо е темата бу, да кажем, на руски? Тоест, темата бу ли е наистина? Защо турците, вижте как купуват ПВО, нали? Те са членове на НАТО, защо, как изборихте останалите, защо да не коментираме и руските? Това е въпрос, който е много сложен, тъй като дори най-новия елемент е, както казах, освен България, малко преди България да вземе това решение, Словакия взе за F-16. Да, и тя го закупи, но вчера обявиха пък, че министър-председателът на Словакия е сключил договор за 100 милиона евро с МиГ за ремонта на МиГ-19 в Словакия. Тъй като в Словакия се пише определено, че тези F-16 ще пристигнат не по-рано от 2024-та година. Да. Това са още 5-6 години. При нас също се споменава 2023-та. При нас се съчиняват някакви цифри, че много те рано. Те са съчинени, да. Но това е, ясно е на хората, че това е почти невъзможно, защото самолет още не е влезъл в производство, дали блок 70. А освен това и да се достави, докато се обучи персонал, докато се подготвят всичките наземни съоръжения за този самолет, ще отидат наистина тези 5 години, а през това време не е възможно страната да остане без охрана на въздушното пространство. И затова словаците подписват с РСК МиГ. Какъв въпрос си задавам аз, както и други колеги от асоциацията, защо беше необходимо на България да обикаля отначало Украина да ремонтира нашите МиГ, след това се оказа, че Украина не може, да Беларус, и накрая пак ще стигне до МиГ. Беларус май пак излиза, че не може. Да, също не може, пак ще стигне до МиГ. Да. А словаците директно отидоха на преговори и сключиха договора с МиГ. Да. Защо? Не мога да отговоря на този въпрос. Така, много ви благодаря за разговора, който проведохме. Експертен разговор с полковник Николай Цанов, заместник-председател на Асоциацията на разузнавачите от запаса относно сделката за F-16. Благодаря ви за това интервю.